Кой? Кой ще се опита на батко си с гумения нож да скочи? И така, отново сме в играта. Този път 1-1. Значи се изсипваме Black Top-а. Кои казахме? Чакай малко сега. Шампърт. Нью Йорк. Отивам. Опа. Никсиман Шампърт. Цак. Ти трябва да отидеш в Минесота. Май. Ето го е. Така, аз кой съм? Аз съм зеления. Избирам тим 1, ти трябва да си тим 2. Кори Брюер. Хайде! Веднъж за винаги да разберем. Кой е по-най? От Кори Брюер. Нали? Кой се брои, всичко се брои. Всичко се брои, играем мача. Я да им камерата как е. Найс. Пазиш ли? Пазя. Давай! Ух! Да. Повече няма да питам дали пазиш, защото то е ясно, че не пазиш. Какво стана тук? Минах! Иглична. Приятно. Не знам дали. Ама какви са те проби, бе, младеж? Она! Найс. Помпичка. Откъде? Отляво, отдясно? Я. Откъде си искам, нали знаеш? Що ми пречиш там в краката? Искаш да те... Това е много забива нещо сякаш. Нали само заловите се броеха? Скача! Скача, ама настрани. Да беше скочил за топката, нали какво? Да, та стопка. Като я дам, какво ще направиш? Фейшъл, че например. Добре, признавам се. Точки. А сега? Да ме например, че да. И леко това беше мазно долу. повратен момент в матча. И сега се Дифенс. обърна се кантара. Стрипнат биде. Ето го. The cross and the slam. Отиде матч. Не мога. Залепнаха. Аз не съм мърдал на някога. Чакаш там нещо? Еми. Лодко, крос насам, крос натам, Глупав дефенс. крос кардам. Единствената причина, че мина е защото замахнах. Но, това е моя. Отиде мача, отиде. Няма да защити честа си, господин Брюер. Викам нещо да го освен тръж. Йоу, бейби! 8-5. Айде. Помпата тежката. До 21 пъти е дълъг. Той може да е дълъг. Пипам. Бара. Капибара. Yes. Ала. Хайде. Закъснях. Много се повярвам. Yes.
Топката как се справя с гъстения въздух. А! Що е това? Що не? Мислиш ли, бе? Много крак. Откъде дигна? Бам! Много кофти с тия чадъри, бе. Става. Кажеш бе, няма. Как ще я нищо фанеш, няма. бе? Държи! Фал. Къде е съдията, бе? Какъв фал свириш? Кой свири тук, бе? Ще вземи. Не! Да изнесем бързо! Пак фал. Чакане на човек до фал и какъв хубав матч можеше да стане. Аре, подай, аре, що не подай? Не, иначе пипа. Шит! Кога го чакам този чадър? То вали, аз не мога един чадър да сложим. Yes! Много рипа то се. Чадър! Аре, бро. Много гуд. Че закъсня. Аре, не са ли удари в тебе? Не е фал. Ужас. Тук съм, бе. Връщаш се нещо в матча, Не, абсурд. Аз? Коли Брюер. Да се върна. Че чупа ръчичките тук отдолу. Твое, мое. Дано да е моя, ама не. Не. Елегантен като крачка на комар. Доволно. Връщаме се. 3 точки. Това е моя, дръжа. Дръжа, братовчет. Тук. Ще ми я дигнеш, ле. Няма, бе, не може, бе. Не се отпътяме. Ще изгубим матча, Нямам невести. И отиде там на таковато. Вземи я вкарай, да. Не. Стреля от средно. Ама не може да пази, доколкото виждам. Абе, фал няма ли да ме свират? Той се удари човека, щупи си колялото. Не! Кафай, благородство! Не е лош чадър, не е лош. На 2 точки от победата. Една. Беше тъпал доста. Няма да вкара. Ужас! Моя скача като муравя зла.
Пияни си. Не, всичко Абе, какви сте кошчета през ръка? Матчбол, матчбол. Давай, ди. Ай. Ах ти! О! Пазете техниката. Не. О! А, не! Дай се също, Господ! А може... Не. Oh! Yes, baby! Няма да играе. Май ти нещо. Ай.